Ако умрам или загинам, немой да ме жалите. Напийте се руйно вино, скършете ги чашите. Оляха с тяхната царевица. Митко, ти кога ще ми върнеш царевицата? Какво искаш, Георгия? Нали бай Коли ти дай парите за нея? Слушай, чакам те година и половина, писна ми вече. До 3 дена не ми ли донесеш царевицата с карицата, ще иба майката, Ти напсува ли, ма? Стига, Митка. Мам да храня жена и деца, Гледай си работа, Георгия. Кома интересува? Ще иба майката, педерас. Връщай се веднага. Гошо, ти остай царевицата ми. Той имаше и домати да ти даде, и краставици, и зарзават. Ма ние нали при байто ще щяхме ходим, Георги? Не даваме с този педерас, до кога се занимава с тази царевица? Половин година ги чакам. Георги, само не дей посяга на момчето, виж го колко човечеце. Никой да го правя, да го иба в майната циганска, да го иба. Сега ще му иба, путката майна ще му иба. Няма го бия, ама ще го накарам да ми върне царевицата, мамичката му вева. Митко! Димитрие! Чакай, Мите! Слушай, Мите, извинай сега те идите напсувах, ама виж сега, аз ти дах цареца, а пак ти не ми даде пари. Аз жена и деца имам да изхранвам. Или парите ще ми върнеш, или царецата. 40 лапета имам. Аз не мога да се съобразявам с сумати хора, моите момче. Какво направи мене? Аз, нали ти кажа, че и семейство изхранвам? Чакай, ма за ко бяга, че? Майка ти да иба! Бай Коло! Излез, бай Коло! Гошо иска да ма би, излез! Гошо, да оставиш веднага момчето, защото и сега като изляза, като взема и бай ми така, ще ти иба путката майна, въшло! Няма да го бараш! Ко стана, ще ти иба звънеца, ще ти иба! Майка ти ще иба! Той ли бай Колю, Да, ама нещо май припаткал. Бах го в дъртака. Тъмън сварих ракийката, ма пишмен станах. Ела, че почерпя. Най-хубавата карнобатска ракия, която сте пили някога. Ма ник за един път ракия. Майка ти бъжлек. Ко иска ти имам и винци? Не гоче, ако искаш тогава с моята черпя едно мизио. Знаеш кой е хубаво? Ако искаш, кусе, искаш? Виж се, Колю, тук става просто за моята царевица. Момчето кае, че ти ще я платиш на нея. Нищо няма ти плащаме. Путка майна, цигански номера ли ще ме правиш? Дали кажа, че ме платиш, Ще платя като пръдни гущера. Майка ти ще и бой, селянин, искам да те бия, Ако извикам батко си, знаеш какво ще стане? Аре, извикай го, кой ще ми направи, Ще фани с майка ти и ще бей двамата. За майка ми само няма говориш, майка ти ще иба педарасча мръсно. Пенсионер, къв ти е проблема на тебе? Не бе, бай Георгия, пак си пиян да мама му стара. Няма проблем с тебе, човек. Само искам да не закачаш момчето, моля. Так тебе като откраднаха чеса навсегда, нали ти рива? Откраднаха го, ама тебе какво те интересува за моя чесън, бе, тапак? Не ме интересува. Аз мога и сам да се оправя, ама не ме карай сега да викам бай Тошо. Тошо! Мъкни ще стане проблем, бе. Вчера от зимницата правихме брашно. Вижте кой ще стане сега, като го фърля в огъня. Глей сега. Джуф! На ти нещо мой да опече цяло агни, бе. Гошо, айде да отидем до стамат да вземем агни, бе. Идей ти я агни, аз имам кокошки, бе. Коло, виждам хуй в огъня. Къв кой ти каруца? Сетих се за царевицата. Спокойно. Медак, виж го кия човек, бе, да му върнеш царевицата. Хубаво. Вътре две врабчета май са и бъд, бе.
Тогава искаш да набия една чекия, бе. Да, ма трябва да ви призная нещо. Оня ден ме скупиха и сега нямам ташаци. Ти, ако нямаш ташаци, как се направиш чекията? Никак. Се разплача. Спокойно, моето момче. Оня ден скупихме коча и май запазах младете. Ще отида да ги взема. И сега на всичкото отгоре този дъртя ще ми сложи маде на коч. И как стане сега с работа? Гошо, иди при него малко, бе. Виж сега, Мите, ще разправям за... Ей, Митко! Та нося ли мадете на кочата, мън ги сложих в трубичка да ти е по-удобно?